Дупница е единствената община в България, която напълно е построила и обзавела 150 жилища в чисто нов квартал. 16 от тях обаче са празни, след като първоначалните наематели са ги напуснали. Причината по думите им е високият наем, средно по 60 лева на месец. Майя Димитрова от ноември миналата година обитава такова социално жилище. С много голямо желание го взех и се чувствам много добре така в това жилище. Майя получава обзаведеният апартамент и купува само телевизор. Сама е и 35-те квадрата са и напълно достатъчни. Еми за момента, понеже съм самичка, евентуално ако си намеря другар, може би ще кандидатствам за по-голям. Новият комплекс е от затворен тип с охрана. Общината поддържа освен сградите, но и зелените площи. Най-ние нямаме никакво желание да печелим от този проект. Това са абсолютния минимум приходи, които трябва да имаме, за да можем да поддържаме тези жилища в добро състояние и да се плащат някои разходи, свързани с управлението на самия проект. Брокери от Дупница обясняват, че цената на социалните жилища е повече от добра. Едно стандартно жилище, което е годно за обитаване, в район не съвсем краен, е около 100 лева. Ново строителство, обзаведено напълно жилище, пак е трудно да се дадат 200-250 лева и толкова е в центъра.